Едно. И здравейте! Това е Minecraft Diamant епизод 5. В сървъра играем аз, Цветли и Янис. Вижте какъв як затвор с къща, енчантинг и други работи. Вижте отвътре затвора. Ей този е Янис, ей този е Цветли. И днеска аз ще училвам в Недъра. Някой доли сме в Недъра? Имаш кирка? Сега ще си взема. Аз ще дам. Не ми дай, аз съм на геймъл. Махай го. Добре, аз си взема кирка, човек. Не дай ми. Чакай малко. Аз си дам разтиха че твоето неща. Окей, аре, аз училвам в Недъра. Добре. Вижте ми скина. Абонирайте се към мене, към Цветли и към Янис. Аз влизам в Недъра. Окей, аз се участвам на 30. Така, наклонно, така, Както виждате, тук има много газове. Добре, чакай малко. Чувам газ. Вътре съм. Има. Аз съм с диаманти на кирка. Не ги дрази тия, не дай да ги дрази. Знам. Ще подгонят гликон прави. И в този сървър може да събираме, Газ ме били, има газ, човек. ще събираме недарак. Поне като ни са пълни целия инвент. Има газ, Къде? ме цепи. Аз влизам в буталка. Къде аз имам лук? Ще го запаля. Рито с простия газ. Събирай глик, кой прави моята кирка, аз ще се крия. Чак не чудме тук. Аз с 30. В този недарак може да има малко лаг, но кой да се прави? Аз ставам чак с 30, знаеш какво правя, човек? Глико прас. Ти кажа, аз даже имам 2 кирки. И чак ти на 30. Ама чисто така с глико прави моята кирка. Какво сме на... О, бягай! О, бягай! Много си прост. Ако сте виждали в недарака да вали, ние сме виждали. Ако вие не сте виждали, аз съм виждал. Виждате колко айрон имаме и дърво. Майко, закачах ти. Лай, простат. Пада ли сте? Ако сте пада, аз съм пада. Ма вас ви не види. Тъпо. Побой! Тъпо. Да не си ги дразнил. Дай един меч, бе. Раздвои го на това. Лавата. Ти, раздвои го на два. Искаш ли една кирка да ти? Много е бърза кирката ми. Ги купра, ги. Окей, чакай се. Ние сме тук. Ето И след малко мислиме да... Мислим след малко да ни свършва епизода. Или не, още 6 минутки те. Че ли го загасна? Не. Я загасни портала и пак да го... Чи? Някой да има храна, аз имам тук.
О, виждам крипърче. Добре, малко. Какво правиш ти там, бе? Отива, до едно място. Както виждате, много ги бил. Значи, чакай, аз сега ще дойда при теб. Я ми дай китка като твоята, къде си? Аз и те съм починка в спала. А къде е спалня иначе? Да се питам да го намеря. Оттам се качвам горе. Накарай, аз няма да съм спала. Я малко поне да спай такива радио. О, тики. Аз ко щях да правя? Забравих. Ай, много лаги, не мога да движа. Вие сте в тайните телефони. Човек, я ми дай като твоята кирка. Да те разуми. Я ми дай твоята кирка. Нати, да. Дали може да инчейта за палка? Разбира се, пич, не ми трябва. Отивам в недра. Но я... Слушай, моята кирка. 30 часа. Аз имам около 50-60 кирки. Моята кирка е част от разпаретта, човек, аз ти казвам. Окей, ще нападиш ли? Добре. Аз ми меч. Взел съм. Иво. Чак тук в недър ходиш много бавно, аз ти казвам. Какво ще правим? Аз ще събирам. Човек, това как чупи, само да не ти казвам. Чупи, бе! Ама ти не чупи това там. Абе, взе половина платете ми. Виж. Мой си чупил, бе. Човек, това как чупи, ако... А лопата, ако имаме такава. Що сте с другото измерение, бе? Аз чупам. Толкова бързо се време два стака, даже. О, бързи. О, мама! Светли! Аре такъв добър би и си манигемора. Окей, чакай. Аз... Падна лава от покрива! Събирайте и той бялото и ми го давайте. Той дава ливел. От това се прави царцов блок. Направя 5. Някой ще даде и храна. Аз имам много пържоли. Аз нямам. О, намерих това бялото. Да. Окей, аре. Събирай го и ми го давай. Вие къде сте, бе? Аз направих. Аз съм и тук Светли. Я виж какъв царчов блок имам. Ма не си геймо да е пич. Да, съм без гейм мод, човек. Аз нула. Светли, искаш храна ли? Да, я. Трябва ми. И тук. Както виждате, и тук ще запаля един. Или човек, аз по-изкупах. Аз почти си нам... Опа, сложи. Копай от тук напреди, без да... Светли, и ти напреди.